Какво става, майни? А те... Квартален! Здравейте, приятели! В този хубав пролетен априлски ден. Здравейте, приятели! Как сте? Добре сте? Това съм точно 3 часа половина 4, няма проблеми. Преди малко беше даже и по-яка. Ей го е, правиш се, бе. Къде сте, брат? Къде? Какви с тия села тук, майна? Днес ще тренираме кръченца, ще е пълна лудничка на Христо Ботев. Always. Остава джентълменс. Значи, ще ви говорим за какво ще правим сега, братле. Чакаме майката. Каже, хайде слизай, правей се и то разбереме точния звъно. Влог Тим Типи, айде. Какво правим с каричка майна? Ай, давай, покажи, давай. Покажи. Бо, здравейте, приятели, ще правим с кара. Това е камера, ме. Гледай колко пол 120 евро. Добре, Я? Very good, шеф. да видите сега какво става в кухнята. Елате. Приятели, познайте кой е моето от тези. И това, що не обичаш домателя? Защото, да. Леко става. Майстор. Малта е толкова гей, че дори не може да се идентифицира като после или зеленчук, брат. Смятай. Check my mind, не знам. Бях до магазина си взема ананас. Да мъвам майката. Там ще болят пак. Хейди ще има. Факинг. Бротро, дълбокия андерграунд. Вземе на Red Bull, че отиваме на спорт. Но съм да армори. Се чувствам да досегаем, разбираш. 6 степен. Влизаме да си вземем Red Bull, handle my business. Свършихме работата. Преди 1 час приключихме. Качих се в буса и заспах. Даже съм 8 часов. Мръшки, стърчащи над колара. Чудя се кое ме пусна и кое ма фара. Това много яко върни, бе.